Ето с какво аз замених обикновените прахове за пране, които съдържат вредни вещества. И това е домашен сапун, който нарендвам с ренде, и маслото пачули, етеричното масло пачули на швейцарската фирма Vivasan, което придава прекрасен аромат на прането. Също така то има и много други приложения, като действа благоприятно на нервната система, умиротворява. Подходящо е при безсъние, депресия, безпокойство, раздразнителност, влияе благоприятно, помага при гъбички, обриви, хемороиди, действа като афродизиак, способства подмладяването на ендокринната система и тонизира като цяло организма. Накапвам няколко капки в нарендания сапун, между 6 и 10 капки. Малко разбърквам и това просто го слагам в прането, в пералната върху дрехите. Затварям пералната и пускам. И това е.